ти. Люска дойде от тази страна, ти от другата. Тишина, бай Ганьо. Бай Ганьо, легенда Макон. Бай Ганьо. Да, не контактувай се. За мен е тая... Тишина, бай Ганьо. Тишина, казва, луноход. Луноход да млъкне. Луноход да млъкне. Това е заповед от щаба. Няма. В Нови хан. Ще се радвам, луноход да млъкне. Извън къщата. Някой луноход да млъкне. Ще ми е много приятно да я засека някъде. На къс пас. Yes. Не става. Yes! Люси! Браво, Люси! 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 Винаги. Браво, Люси! Не е срам тая. Дали са заключени? Заключени. Е тук. Ела, ще ти помогна. Как ти посегна първа? Да си първа. Аз първа никога не посягам. Ние сме свидетели, че тя посегна първа. За? Бръсниците планирала това нарочно пред камерите. Така ли? Всичко. И какво стана? Планирано. Хубаво идеш. Хубаво. Ти сега виж какво трябва да се прави с тия сините и червените и директно. Едно отгоре. Директно пред камерите, както тя ти направи, така и ти. Бъбиш керата. Тя да не се опита пак да ми я дръпне, ще си я сложа в... Ще я ритнеш, нали имаш копит? Ако се опита, я риташ директно. Бавно косата. Всички знаем, че тя е с менте коса. Тя път да връща в пъти, да? Да. Откъде да посягам? брат, като котка е! Даже знаеш какво нагъза и го излей. Отзад. Давай, готова съм. Айде. Я само... Чакай сега. Я само ми кажи дали да не си сложа шапката. Тя ще пак ще мете или тая свиня? И макар двубоят да започна преждевременно, истинското състезание все пак трябва да продължи. Както се очаква, то ще бъде не по-малко горещо. Първата стъпка е двете дами да прикрепят по един малък поднос върху крака си. Луна и Людмила, в дисциплината скок под нос, вие трябва да се придвижите от старта до финала, като балансирате подноса и подскачате само на един крак. След като чуете съдийския сигнал, вие поставяте чаша върху подноса и на един крак тръгвате с подскоци към финала. В тази игра всичко е в баланса, защото състезателите нямат право да прикрепят чашата с ръце. Стигайки в края на трасето, те трябва да излят съдържанието в колбите, след което веднага да се отправят към старта за нова доза течност. Победител е този играч, чиято колба се окаже по-пълна на финала. За мен Люси вече е победител. Нямаш право да държиш таблата с ръка. Може да изправиш чашата. Това е правилата. Людмила, стартираш от начало. Давайте, Луна, справяш се прекрасно. Браво, Луна. Давай. Боже, колко грозно скача. Трябва да стъпиш върху финалната линия, за да може да излезеш. Стъпила на линията, виждаме те. Айде, изливай сега. Бягай. Виж как се откъра. Big Brother не вижда да окуражавате вашия състезател, който на минус 4 градуса се опитва да стигне до финала. Видяхте ли Big Brother?
Хайде, давай, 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 давай. Там при нея, при сатаната. Вие се оставите ги работа. Пази се, продължава състезание. Пази се. Биг Брадър, бай, Ганьо ми пречи да продължа. Давай, Луна. Господин, сядай на твоето място. Биг Брадър очакваше повече фейрплей от вас двете, но състезанието продължава. Сега тук ще. Биг Брадър, какво правиме? Сатаната саботира състезанието. Сатаната саботира състезанието. Биг Брадър, какво правиме? Сатаната саботира състезанието. Браво! Луна, Людмила, състезанието продължава. Продължавай, не спирай. Давай. Това просто не е сериозно. Луна, имаш достатъчно Нека чаши. скачи колкото Състезанието за теб продължава. Люси направо я разби. Люси не фаворит. За мен Люси е победителка. Но ще ме интересуват тия тежности. Нито ще тичам по боса, нито... Цяла България ти гледа тебе само. Ти си човече. Ти си куц кон. Друг няма. Всеки момент ще застигнат. Ти си куция кон. Няма да се откажа. Няма, не се отказва. Сама си няма кой да те изпревари. Сама си няма кой да те изпревари, не се отказвай. Аз се боря за отбора, Ганьо, за разлика от тебе. Сега, ако беше истински спортист, щеше да излезе останалата теца си да каже: аз се отказвам от тази недъгава победа, нека Люси да спечели. Защото тя, жената, даде всичко от себе си. И взе също така в началото. И също така свали бойното знаме на куция кон. Малко ти остава и печелиш. Малко, леко, леко. Давай сега, лекичко. Куц кон. Браво. Готова съм, Биг Брадър. Добре, още много. Браво. Стигнах лентата. Няма Говори Биг Брадър, победител в олимпийската дисциплина скок под нос е Луна. Браво. Браво. Говори Биг Брадър. Олимпийци, станете на крака в чест на новия олимпийски шампион. Никакво намерение няма. Един от съотборниците на Луна да постави златния медал в гърдите. Браво, моето момиче. Показва характер. Това беше. Благодаря. Без сатани Три до мене. носа на сатаната. Натрих носа на Изпрати я в сатаната. ада. Лудницата в ада изпрати. Браво. Браво. Супер си. – 18 часа и 35 минути. Къде е очаквано, къде не чак толкова Олимпийските игри в Нови Хан добиха изненадващ развой. Невинното състезание с подноси се превърна в трагикомедия с елементи на гротеска. След като проведе не една, а цели две атаки срещу своята съперница Людмила, за Луна настъпва време за триумф и гордост от добре свършената работа. I love you. Обичам ви. А за Захажаева остана лошия вкус от факта, че най-големият враг успя да я изкара от кожата й. Три им носа на всичките. На всичките. Направо Отрепах ли ги? Направо ги уби. Всичките. А тая добре ли стана чезачка? О, тая както в началото тръгна с простотията, така и го сложи. А видя ли накрая, като си показах опашката вече, като се взехме дала? Да, това беше супер. Браво, браво, моето момиче, супер. Благодарим, Биг Брадър. Нямаш плик за Благодарим ви.
Да, треперя обаче си заслужаваше. Супер, браво. Значи краката са ми коченясали направо, но си заслужаваше. Браво. Днеска виж, че ги прибихме тия. Днеска Трепахме ги. Да, прибихме ги всичките. Обаче тия нашите предатели, никой не ти се радваше, включително и преди да свърши химна седнах. Няма значение. Всичките. Няма значение. А кажи ми това сега спортсменско ли? Отборен дух ли? Аз просто на сатаната и я вкарах това. Абсолютно. Та Луна много тъпа е, човек. Сама се състезава срещу кое се състезава? Аба майната е. Да. Тя ако не ме беше пипнула Не, тя е шапка, нямаше да се изложи така с перука. Не, тя гледа да саботира, тя гледа да ви... Гледа да бъде интересна, ето да скача. Днес ти това рокнете тук, втръпнете, скубнете, да дига нервите, да я плясне някой, да се качи, да си каже тук, ето долу, приятно това. Борих се до край. Просто пръщетата ми бяха примръснали. Ма не, направи го жестоко. Това, че до края, да, супер беше да покажеш, нали, спортсменски дух и че такова. И че Луна Лигла, тя няма една спечелена битка до сега. Да. Хем беше винаги срещу... Видя ли сега? Който гроб копае други му, сам пада в него. Нокаутирах я и млъкна сатаната и хипопотама и той млъкна. Иначе цял ден гризе ногтите. Те, докато се състезаваше, не спряха да мелат. Ей, такава злоба и простотия не съм виждала. Виж какво тя е нестабилна с нерви. Те вече Баща, драска, полива. Аз не бих първа посегнала. В никакъв случай се наложи да дръпна коса. Много хубаво направи. Тя се оказа изкуствена. Тя се опита да ме полее, но аз се плиснах в лицето. Много правилно. Сори, според мен ти спечели двубоя още в началото. В началото. И край. Въобще не ме интересуваше след това тъпата колба. По-добре от това не можеше. Нали, по-добре от това не. И тя започна с излагаците, с дърпането на коси, с... видя се колко е некадърна във всичко, че една гьопа. Сега, сатаната е отстранена. Тя е ликвидирана. Тя е ликвидирана. Да изложи пред цяла България. Всички я видяха каква е злоба, мухла и желе, защото тя е абсолютна медуза. Тя виж, че е само ляля и плампа, да.